виж ме колко съм хубавичка. Колко бях добра на разходката. Бях добра на разходката. Нали? Не се сърдих, през цялото време спинках. Да, спинках, бях добричка. Ви можахте да си хапнете сладоледче. Аз не ви пречих. Разхождахте се, аз се лежах, слушах. Бях много добричка. И Мишка обикаляше около мен. Да, Мишка беше по-непослушна. Бутна се в колелата на количката. Да, Мишка не внимава. А ти ще внимаваш. Нали, бебе сладко? Да, Ритка и мамо с кръченци. Ритка, пляскай с ръчички. Пляскай. Пляскай с ръчички. Да, милото момиченце наше. Сладкото ни детенце, ти днеска си на половин месец. Днеска имаш нещо като рожден ден. Половин месец. 15 дена. Да, 15 дена си имаме еменце. Хубаво еменце, наше прекрасно еменце. Да, кой сладкото ми детенцето. Милото ми рожбенце. Айде за днеска стига, мамо, стига.